То заради репортажа, сигурно. Така да е, каквото сте казали, свърши си работа, не се притеснявай. А ние можем ли да си вземем една плочка или? Да си вземем? Можем да си вземем. А кой ви каза да ги съберете плочките? Изчупените. Началниците. А кои са вашите началници? Цялото година направя една жена и беше така с лъчо. Ясно. Добре. Ами събирайте. Ето тук също има разпаднали се плочки. И тия плочки също се вадят, може да ги извадите, ако искате. Ето този пример. Ето, може да си я вземете, да приберете, ако искате. Те като минат двама-трима души, те ще разместят и пак, така че ако искате, ако ви харесат за вкъщи. Не знам, каквото ви казва шефката. Еми, както прецените.